Тук, гледай. Добро, ето включваме се в новия ни филм от серията Идиоти на път с поредното нещо, което ще свидетелствате. Ето, само за записа да ви покажа, че са те 4:20. И ето, героите сме тука. Отиваме на една бетонна писта, далеч от София, откъдето след малко ще се включим да видите какво ще правим. Ето е луната и ние се движиме в конвой напред към летището на Сапарева баня. Това е самолета на ремаркета отзад, вие може би не го виждате. Ето го, абе не се вижда се едно. А това тук е крилото закачено над. Ето го самолета, отзад на ремаркето как изглежда. Не кой знае какво, обаче се движиме бавно с стабилната скорост от 50 км в час към летището, което е на 70 и на 80 км от тук. Така че имаме да пътуваме около 2 часа. Да го заснима, защото вече не се знае. Докато е цял, да. Така, какво виждате сега? Един екип разглобява нещо. Е тук. Е това, което гледате в момента. Е това бялото. Е следата, която оставихме. И както виждате, ето тук имаме резервни части, които ги оставяме по пътя. И спряхме и така. Но всъщност иначе всичко е наред и е много готино. Даже като свикнеш, може да фръкне. Е, готови, който е ухилен, той знае, че гумите си прецакат. Обаче, да, добре стана. Никой не се преби. Щупихме нещо, което поне оправдава идването, защото иначе ако си ходим без сме щупили нищо, е малко несериозна работа.